Здравейте! Здравейте! Намираме се на 23-ти HR Weekend. Вашата презентация беше на тема как да обучиме технически кадри. Mm-hmm. Това е проблем, който срещат доста компании в България, като че ли в последните години. Mm-hmm. И доста компании вече като че ли се решават на тази стъпка да почват сами да си подготвят кадрите. Да. Как решихте вие да го направите? По какъв начин? Програмата, за която разказах, по-конкретно се отнася за хора, които са наши служители. Става въпрос за това, че им даваме възможност да се обучават за някаква висша академична степен. Съответно, те са разделени на три групи. Това дали са завършили в момента средното си образование или пък някаква висша бакалавърска степен. И които са мотивирани да учат, да се развиват по-нататък, за такива, които учат в момента и съответно за които са завършили. Тоест, разделихме ги в три отделни групи. Смятаме, че бихме, от една страна, бихме дали възможност на нашите хора да се развиват, а от друга страна, да, както е и целта на самата програма, да можем да намерим подходящите хора за тези длъжности, за които трудно намираме наистина кадри. Направи впечатление, че покривате много неща всъщност в вашата програма. Финансово подпомагане по време на следване, mm-hmm. платен отпуск, поемане на транспортни разходи, обучение по език, който е нужен във вашата компания, стажове в други отдели по време на работа, всичко това се случва в работно време. Да, точно така. Да. Случва се в работно време, защото все пак трябва да предоставим възможно най-ефективно то време за тях. Също така не искаме да ги ангажираме допълнително с натоварване от тяхна страна. Ето, това е чудесно от гледна страна на служителя, но как се отплаща за компанията, когато, примерно, вие пратите някой служител на едномесечен стаж в друг отдел? Разбира се, тук са предвидени няколко, гледаме от няколко страни. От една страна, за да можем да бъдем сигурни, че този човек ще си изпълнява в бъдеще добре задълженията си, все пак трябва да му предоставим необходимите ресурси. Затова предоставяме тази възможност да се запознае предварително с работата. Също така той в този един месец бива съпътстван, направляван от колеги от този отдел. И се надяваме искрено така в бъдеще все пак и самия той да придобие някаква представа за самия отдел, за работата там, да може да бъде подготвен предварително. Направим впечатление също така, че има дори индивидуални учители по език. Това очевидно е много голям разход. Вашата програма продължава няколко години, едно следване е поне 4 години. Толкова голям ли е недостига на кадри, че да ви се отплаща това да имате буквално неограничен бюджет? Смисъл, по-важно да е да направите човека квалифициран, отколкото да потърсите друг. За съжаление, да. Наистина от известен период е изключително трудно да намерим такива кадри. Затова и обръщам особено внимание на изучаването на немски език и сме склонни да направим всичко, за да можем да предоставим на човека наистина едно нормално и ефективно обучение. Така че да, склонни сме да дадем всичко, за да можем да обучим този човек и да ни бъде полезен след това. Толкова дългосрочна програма, предполагам, обвърза по някакъв начин и служителя, и компанията. Служителят получава ли обещание, че ако завърши тази програма, ще получи работното място, а вие как се застраховате от това той да напусне по време на своето обучение? Още преди започването на самата програма, човекът, на когато сме се спряли, подписва договор за квалификация или обучение, което според този договор той е задължен да работи във фирмата 3 или 5 години, в зависимост от съответния отдел и съответната ситуация. Също така, ако се откаже или ако напусне, той е длъжен да заплати съответната сума, която е посочена в договор, процентно или твърда сума. Това, разбира се, става ясно. Той се запознава с този договор от самото начало и с неговия подпис декларира, че все пак е съгласен на това, което пише в него.